Добър следобед, скъпо зрител! Вие сте с първата ромска телевизия Аджесана ТВ. Сега ще ви предложим първото спортен новини за тази година на тази телевизия. Първоначално ще ви представим току-що дошъл информацията за първоначалния състав на Манчестър Юнайтед срещу ФК Ливърпул. На вратата е един Ван дер Сар, напред Рио Фердинанд, от дясно го подкрепя Видич. Пак от дясно по диагонала Силва, Рафаел да Силва. Отляво се връщаме пак Патрис Евра. Напред Даран Флечер, от ляво му стои Джусон Парк, пак на диагонала Луиш Нанил лево. Надясно Андерсон, спонсориран от Антонио Валенсия. Напред всичко се изнася към Уейн Руни. За Ливърпул не го знаем състава. Сега искам да обсъдим футбола в град Пловдив. Това, Ботев, не ги бива. Това не може ти да дигнеш такива заримари 8 часа вечерта. То още светло, но то как? Те първо феновете от село, трябва да си ходят. После децата малки и те трябва да си ходят. Това отбор ли е, бе? Само циганите останат. Да, след това да обсъдим Локомотив Пловдив и тяхните циган фен. Ама те циганите ходят там, де е хубаво. А ти мангал на лошо виждал ли си? Това ходят на локото на мача. Сега днеска сме поканили като наш специален гост Жоро Бекъмът. Здрасти! Сега ще се преместим в другия телевизор. Кой ги обсъжда с тия пущиняци? Уейн Руни. Жоро Бекъм е тука, мен ще обсъждаш. Искам аз да те питам сега, чух, че някакъв нов трансфер си имал, къде е той? У Левски. Ма Бойка ме закара там. Ама кой Уески? Уески Калово? Не, Уески София. Ало, голем си. Голем съм. Благодаря. Така, искам да попитам за каква сума си там? Мама Бошка каза, че ме продава за майчи беше 2 дамаджани. И една купа с зеле, кисело от родовската част на Рила. Да, кой уреди трансфера? Някой менеджер нещо друго? При мен и менеджери няма да ти кажа, ти за къв мислиш, бе? Менеджери. Къв менеджер искаш ти? Мама Бошка е всичко за мен. Само аматьорите нямат менеджери. Аз на аматьорите мязам, На аматьорите мязам. Мама Бошка ме закара, кой ме снимайте тук с тези камери, бе? Мама Бошка ме закара, ония с мустаците, как му викаха, той е малко циганин беше, има ме закара там Мама Бошка. И сега съм Левски. За Тодор Батко, байгани. Не го знам как се казва, ама беше с големи мустаци. Добре, благодаря ти, Бекъм. Благодаря. Ти хубаво на мен благодариш, аз на теб няма да ти благодаря. Днеска това беше за днесната спортна следобедна емисия. Довиждане.